принцип бях казала, че няма да ви показвам повече неща от новата колекция. Обаче, току-що пробвах една от монстрите. Мисля, че съм влюбена. Ако не живеете под камък, което не е нещо лошо да живеете под камък, но все пак най-вероятно сте виждали нашия гъщеризон Аксел, най-вероятно имате нашия гъщеризон Аксел, най-добрата ви приятелка има нашия гъщеризон Аксел. Представям ви Аксел 2.0. Има няколко основни разлики между двата модела и сега ще ви покажа кои са те. Така, на първо място материята ни е различна. Тази материя е новата ни материя, която вие доста харесвате, Oysho Premium. Имаме промяна в силуета. Гъщеризона е Чарлстон. И лента, която покрива ципа, заедно с по-фин цип. И яката, стария гъщеризон също има яка, но този просто има по-висока яка. Аз много харесвам такъв тип яка. Второ, от преисторическата ера ни казвате, че трябва да пуснем модел с дупка за палеца. Така. На последно място, някои хора не искат да носят задницата с детайла на бикини. Така че този гъщеризон изработихме просто с обикновен централен шев. Чао!